BMW, Audi, Fiat Punto, Mercedes, Ford, После? Айде бе! Ferrari, После? Ferrari, После? Абе ти оди помогни му! Ferrari, Lamborghini, Оди бе да му помогнеш, айде! Lamborghini, Formula, Каква формула? Mongol, Какво е това монгол, бе? Mongol, Па таксито фирмата е монгол. Не колата. Alfa Romeo, После? Honda, Хонда. После? Kia Motors Makedonia, Това не е, бе. Kia, А, Кия, тая тамо. Да, бе, после? колко кажа? 15, 13. още 5, 13, още 7, сега она, Suzuki, 16, Гледай тука, бе. После? Golf, Audi, Ауди? Ауди, знаеш какви има бройки на Ауди? 3, 2, 1, 1. Аха. Audi 4, Audi 6. После? Audi 4, Audi 6. Оди по-далеко, бе, застани малко тук, много ми пречи. Е, така. Шкода? Фабия. После? После? Citroen. Opel. Е, много ги ме наброихте. 21 ли скарахте? Аре, Ай, те ти дес денара сега. Чекай малко.